моята база. Първо имаме от фюз машина, ей там, една лязава вакюта, сатурнитас, един грек медузи, фроло, ля-ля-ля, лостралитус с мутация, Матео. Тук сме пропуснали един, Гатиньо Неонино, тук също, Чиклитейра, Бичиклитейра, Тракторо, Динозаврио, една аура фарма. Второ аура фарма, Емералд. Трета аура фарма, Мустур, Телепидоно. И трета и четвърта аура фарма с най-рядката мутация. Уфо мутацията, която ми се падна от Уфо Secret Lucky Block. За пръв път. Точно преди няколко минути. За мен никога това не ми се е случвало, но за всеки си има пръв път. И скоро ще направя да съм на 213 спид. Ето сега. Все едно ще съм на 0, ама още малко ми трябва само. Почти съм готов, за да си я купя. И айде, вече сме готови. И останахме само с едно трилионче. Въобще не сега колко съм бърз. Най-бърз съм. И само да кажа, вижте кой е на първо място. Кейлас Блокс. Истинския. С 15 067 15,67 хиляди. Мост спид на първо място е Кейлас Блокс. Аз съм... Няма тук, разбира се. Аз съм с 214 за Бога. Как да ме има там? Ама то сигурно, що ми имаш толкова много, значи че си светкавица. Не, че сега не си светкавица. Като са на 213. А пак там още по-зли. И за това ви говоря. Супер гадно. Когато си супер бърз, не можеш да ги оцелиш, само всичко ти става. Не искам да купувам випа. Нито не ми се купуват робъкси. Искам тук да взема един драгон камелеон, защото един път щях да взема, ама ме пребиха. Какви са тия вълни пак са тук, бе? Ой. Celestial to 7 players. Grab them cube. За това ви говоря. Станал си светкавица. Не може да нацелиш и тя тук. Само трябва да се блъскаш и да гледаш някой да не те удря.
Затова може би по-хубаво да е, че да ги удреш. Не. О, май видях 2 секрет луки блока. То пък чак да има. И стреля. И... Ой. И... Бях на голям косъм. Уфо! Айде, втори. Уфо, лъки блок ще отваряме. И да видим какво ще ни се падне. Моля, Драгон Камерон. Дали да я продам? А искате ли да я загибала я? Напишете си в коментара какво ви е името и ще избера някой от вас. Може и скоро още нещо да намерим за вас. И ще ви апгрейдя, само да кажа. Колкото мога, толкова. Сега отиваме да... Не, секрета. Що неговото отдавна не ми... Ей! Скамър секрет лъки блок трябва да е. Тот ми скамва. Не ми дава да го взема. Само да кажа, аз нямам. О! Косата ми тук, той аватар сега да ми е. What? Не успях. What? За пръв път я нацелих. Сериозно? След медиума да видим. Какво? Бро, затваря. Това изглеждаш наистина готино. Не знам това какво означава. Искам гараме на Донки Драгон Камелеон. Ако може някой да ми даде, на който давам чеклетерата с офимитацията. Не. Да вземаме лъки блок. Чао.